Началото на деня ни започна с отварянето на салона на Позитано, защото там ще правим изненада за рождения ден на Ванеска, една от нашите служителки. С нея сме израснали заедно и сме си страшно близки и много се радвам, че в момента имаме възможността да работим заедно дори. И затова много се постарахме да я изненадаме, възможно най-много, като и казахме, че ще имаме обучение. И даже и казахме да дойде 1 час по-рано, преди другото момиченце, което работи с нас, за да може да поговорим само с нея, тъй като клиенти са ни казали лоши отзиви за нейната работа и че не са толкова доволни. Тя наистина много повярва на това и дойде направо трепереща. Каза, че не е спала, защото много се е притеснявала. Скарала се и с приятеля си от притеснение. Просто много гадно ми стана, чак толкова сме я наплашили. Но в крайна сметка тя много се изненада и зарадва на това, което и бяхме подготвили. За жалост тя подрани, разбира се, и не успях да снимам точно така, както ми се искаше. Станаха много непрофесионални кадрите от реакцията й, но все пак ще ви ги сложа, за да видите как реагира тя. Но първо искам да ви покажа как изглеждаше салона при влизане от вратата. Беше някакъв розов рай. Затова и ние също искаме да ти подарим светлица. То на майка ти също си изгодна на това цвете. Това е за теб. Благодаря, че сега ще го видя. Вие видяхте ли отвънка, че... Ако познавам, видяхме, че се слага червил и искахме да знае какво ще ми казва сега. Тя ми ще трепери. Ти вчера като ми писма, знам, аз седя и се Аз вчера ти вкарах... Да, и се помоля да те искам ми А ние това го планувам от 2-3 седмици. Оле, Арабските са много хубави. оле. Мале, Но чакай, виж си и другата част от подаръка. няма да рога, ще сложа съм спирал да не рога. Така. Аз надявах да е само това и да ми се карат, обаче си няма за какво така да ми го напише ти лека вечер, утре ще го не нито сърце, нито лиш си помоля, какво съм направила. А сега ще ходим в Благоевград до Рилския манастир. Да, Как Рилския не манастир ще дам след това на тези пирамиди. Тези пирамиди, може би не е времето за това. Мисля, че ще може да отидем, защото аз гледах си. Да. После нали Благоевград и да. Честит рожден ден, Неси! Тук вече тръгнахме към Рилския манастир. Стигнахме на Рилския манастир, си взехме мекички. Сега хапваме и влизаме вътре. Много е красиво, но за съжаление беше претъпкано от хора. Ние за мекиците. Уникални, супер. Уникални. Най-меките и големи мекици. Най-много се радвам, че изгря слънчице и ни посрещна такова време. Станахме център на внимание, защото ме накаца някаква голяма болечка. Беше комар. Просто всички нас погледнаха. Много неловка ситуация. Сега си тръгваме от Рилският манастир и отиваме в Стопските пирамиди. С тези преди бяхме ходили веднъж, само двете, с Бени мисля, че бяхме. Не си спомням да съм Бяхме отишли, бяхме спрели долу. Имаше едно огромно куче, ние се стреснахме от него и се върнахме. И така и не стигнахме до тях и не ги видяхме. взимам, за да ви разкажа всъщност какво се случи, когато отивахме натам. А именно, аз карах, имаше знак стоп, не спрях и точно от улицата до нас излезе полиция и ме спряха горе, като спрях после. И ми се скараха, че не съм спряла на знака стоп, защото щях да ги ударя. Общо взето, не правете такива Бяхме неща. видяли колата пред нас беше блъснала едно малко бебе котен. Спомниш ли? Не. Да, Аз беше си помня много моята случка с полицията и стопа. Това за първи път мисля, че тогава ме спря полиция, откакто си бях взела книжка. Сега тръгваме и ще ви покажем Стопските пирамиди, ако пак няма кучета. Да.
Оказа се, че са доста близко, на половин час няма и толкова. И доста бързо стигнахме, но преди това задължително минахме да си вземем, разбира се, нещо сладко и някакви букучки за ядене. Стигнахме и сега отиваме да си купим билет. Не знам дали има изобщо някой на касата. Тук е касата. А вижте на там колко красива гледка има. Телефона много не се вижда колко е красиво, но е прекрасно. Видяхме люлка нагоре, качвайки се и разбира се няма как да не се полюшкаме. И тя беше огромна за 4 ни. Сега ви показвам и как задържахме телефоните, за да може да се снимаме. Тук виждате и част от гледката, качвайки се нагоре. Станахме. Чудим се, ще се качим ли, няма ли да се качим. То само ние двете излизаме май. Ние дет сме последни, се толкова моткаме. Да. Ето ги тях нагоре. Гледката е много вече много. Да. Сега ще ви покажа да видите какво трябва да изкачим реално. Предполагаме, че ето тук някъде, ето тази пътечка, дето се вижда тук, е пътеката, по която трябва да минем, но не сме много сигурни. Маля, ще падна. Честно ви казвам, беше си доста трудничко на моменти, но сега ще видите дали скачихме. Отново съм последна. Не си се притеснява за мен и само се обръща да ме гледа. Обаче се качваме по ето този път и просто казвам ви, взимайте вода, ако идвате на Стопските пирамиди, защото не е толкова лесно, колкото изглежда. Поне за нас е трудно, защото сме свикнали по цял ден да седим, а не да ходим. Ви казах, че съм зад всички, сега пък съм пред всички. Така че напредвам. Тук има едно място, дето не знам как да мина. Мога да повярвам, че ние бяхме ето там. Вау! Да. Как ви се струва катернето до сега? Много е красиво. Да. Доста по-зле, още по-разбито. Как се завръща, бе? Трудно. Ами ще се спускаме. Подуп. Не знам, просто аз си представям какво ще е. Да не се хлъзнеш. Щях да падна. В опитите си да снимам. Така, само да покажа тук гледката, която се открива. Просто е един път. Ние сме почти там. Да, на половината път казаха хората, с които се разминахме, ама няма. Нека се... Все пак да се окуражаваме, няма лошо. Вау, колко е хубаво обаче. Много е цветно. Със сигурност се струва всъщност това катерене. Ето въпреки цялото изкачване и умора, току-що ми звънна клиентка и аз записах час, защото дори те тимбилдингите понякога ни се налага да поработваме. Още един баир и мисля, че ще успеем да видим още по-хубави неща. Много е красиво, нали не си? Вие какво мислите? Как ви се струва? Много е красиво и ще стигнем до върха. Всички на тия телефони. Изглежда се... Има влог, кой снима? Стори, кой? Кой снима пирамиди? Аз не виждам пирамиди. Да се качим догоре. Имаме мотивация вече, защото виждаме наистина много хубави гледки. Малко е тесен пътя нагоре. Аз лично не препоръчвам с деца, пък вече сам всеки си решава. Но мене би ми било страх с деца тук, защото е доста рисковано. Един път. Защото наистина е много красиво. Не успеем да се качим, обаче следват стълби, които са... много лесни изглеждат. Можеш да си носиш сама. Ама буквално. Да. Аз нося само чантата си. Доста е удобно така да има кой да ти носи ягето и всичко. Аз толкова ми е топло. Но е много красиво. Препоръчвам на всички. Ако се чудят дали да имат едно или две деца, имайте две, защото да имаш брат или сестра е най-хубаво. Обсъждаме какво ще да бъде при Ванеска, ако имаше братче или сестриче. Реално тя ще да е по-голямата и тя да бъде тази, която да е на място на сестра ми и да мъкне.
Но на мен ми е лесно като по-малка. Само да кажа, че въпреки цялото говорене, което правя, не спирам да се качвам. Що установихме, че всички сме с бели маратонки. Все едно отиваме... През цялото време ни убеждава, че сме стигнали почти, само да продължаваме. Много е красиво! Ох, малко некачествено снимам, защото мърдам, обаче. Съдейки по дишането, мисля, че разбирате, че не е много лесно. Ох, ето оттам идваме. Ох, не мога да повярвам, че го качихме това цялото нещо. Ето преди няколко часа бяхме просто в салона. Аз мисля, ще рева. Тя си мислеше, че ще уволниме или не знам и аз какво. Много е красиво, обаче последните секунди точно в качването до тук са ужасни. Точно ето тук, прескачането от тук нагоре. Много е стръмно и е много хлъзгаво и това е лошото. Иначе е много красиво. Има и още малко нагоре, но ние няма да се качваме. Тръгваме сега надолу, така да е след малко, само малко да ме отпусне адреналина. Защото аз много се панирах, честно ви казвам. Беше много тежко тук последните секунди, наистина ви казвам. Ужас. Ама не, каква съм рушава. Много си заслужаваше, обаче. Притесняваме. Ами, защото ти си твърде напред в цялото изкачване. Е там долу, където паркирахме. Трябва обаче първо да минем през всичките тези заобиколни пътища, за да стигнем до нея. Може и на кълбета. Не знам вие какво искате. Как предпочитате? Телепортация има ли вариант? Ако има такъв вариант, аз го избирам него. Да, сега отново имаме разногласия по темата. Дали да се качваме на Снопските пирамиди или не. Допреди малко ви казвах как препоръчвам, но сега направо не препоръчвам въобще. Толкова страшно, екстремно. Направо имах чувството, че ще падна 10 пъти поне. Видя едни хора и само им вика: ако се чудите дали да се качвате, не дейте да се качвате. Изобщо не препоръчвам. Много е гадно. Ние с неподходящи обувки тръгнахме и всички те. Много е красиво и по принцип, ако е малко по-топличко и грее слънце и сте по клинче, по тениска и не носите две якета и раници, и шишета и какво ли не, ще е супер. Да, със сигурност. Сега отиваме в Благоевград да ядем. Напишете ни в коментарите дали вие имате любим ресторант в Благоевград. Ние все още не знаем къде точно ще ядем, ама най-вероятно на центъра в Рафито. Ако сме доволни, ще ви покажем къде е. Ако не, няма. Мони ме спасява, защото ми дава батерия, че вече нямам. А тук сега ще казват ревюта да си избереме. То тук всеки се спъва, така че е нормално. Сега може да четеш някое ревю, да се избереме. Не, няма да ходим във водениците, защото е занемарено. Така пише последните 10 коментара. Ревюта. Ами значи... Обувките са пясък. Всеки си изказва мнението по неговата тема. Я кажете. Аз съм гладна, пък вие не знам. Къде ви харесва повече? На Рилския манастир или на Стопските пирамиди? Да, Стопските пирамиди. Рилския манастир беше пълно с хора и то не може да му се насладиш така, както по принцип. Да. То беше пълно, не можеш да се разминеш. В църквата не можеш да си запалиш свещичка. Има там един, дето мете пода. Хубаво да има, сме в църква, не можеш да се буташ в краката на хората. Да метеш восъка. Да. И на всичкото отгоре крещеше и казваше: свещичките ги слагайте в свещниците. И представете ли си, една баба ни предреди, ние сме на опашката за свещички. Чакаме 10 човека, тя нашата си мина. Какво да ви кажа? Но мекиците бяха много вкусни. Да. Да. И Може аз би сега Мони мекиците са с пълната уста топло падението за днес. да си кажеш мнението. Къде ти хареса повече? Тук е по-хубаво. По-екстремно. Да, обаче е много екстремно и много вървене. Така че нещо средно. Викаш, мекиците по-вкусни бяха, Мекиците, отколкото ако ги пясък. сложите тук долу, след като го изкачиш да изядеш на мириса, ще е мутка. Да, наистина, мекиците просто бяха толкова зашеметяващи, че... Карали ли сте ски? Не.
Хайде, като завали сняг, да ходим на ски. Искате ли? Значи ще има и влог от ски. Въпреки, че мен ме е много страх и по-скоро не бих. Мен ме е страх тук на равното почти дето е. Вече сме в Благоевград. Ви казахме, стигнахме в Благоевград. И сега търсим къде да хапнем. Опитваме се да запомним къде сме паркирали. И по пътя видяхме, че е станал един пожар, между другото. Тук е и центъра на Благоевград и май ще седнем в това заведение, но не съм сигурна. Какво обсъждате? Кой клюкарите пак? Само да покажа колко сладко са направили това кътче в тоалетните на едно заведение в Благоевград. Седнахме в крайна сметка в Рафито и яденето беше наистина уникално, така че силно препоръчвам. Ядохме и десерта, разбира се. Седнахме вече в салона, в София сме си всички. И сега ще направим кратко уточнение, кои точно сме ние двете със сестра ми, защото все пак, както разбирате, това е нашия първи влог и искаме да уточним за тези, които за първи път попадат на нас. Как се казвате? Юлия, Теодора. На колко години сте? 22. 20. Откъде сте? От град София. София. Къде се намират салоните ви? Град София. На улица Позитано 121, зона Б19. И на улица Кричим 12, квартал Лозенец. От колко време се занимавате с маникюр? От година и половина. Преди това не мислех, че изобщо някога ще се занимавам с правенето на маникюр. Да. Аз вече 6 години. Кой ви е любимият цвят? Розово. Коя ви е любимата напитка? Вода. Кой ви е любимия филм? Оф. Игрите на глада. Игра на тронове. На този сериал. Коя ви е най-голямата мечта? Да имаме 20 салона поне. Имате ли скрити таланти или хобита? Нямаме време нито за хобита, нито за скрити таланти. Имаме време само за работа. Да, работата е моето хоби и талант. Иначе обичаме да се разхождаме. И да пътуваме. Да, най-вече да пътуваме. Да. Мечтаете ли да станете известни? Да. Разбира се. Имате ли домашен любимец? Да. Кученца Йорките. Да. Казват се Бени и Бърни. Какво мислите за любовта? Имаме си я вече. Ви сте били като малки. Същите. Не, били сме по-малки. Същите, но по-малки. Опишете се с 3 думи. Ти опиши мене, аз с тебе, айде. Критична. Такава перфекционист. И истерична. Само защото си ми сестра. Го казваш, че съм истерична, ама и ти си истерична за мене. Първото е това. Второто е, че си... Как да те нарека така, че да го изясня по-ясно, ще го кажа с няколко думи. Ами искаш всичко да се случва набързо. Да. Точно. Точно! Вече ли точно? Да. Отговорна е, да, отговорна. Ма не колкото мен. Чете ги документите. Тя чете документите, а аз ги подписвам. Това е. За това е отговорна. Кои държави искате да посетите? Много са. Много навсякъде. Индия, Япония. Мечта ми беше да Навсякъде, отида навсякъде. в Франция, в Париж конкретно. Отидох, така че аз съм доволна. Бали, живота си Занзибар, вече. Дубай. Много искам да пътувам. Колко деца искате да имате? 3. Може и 5. Зависи. Зависи колко салона има. Какво ви мотивира да работите усилено? Една друга се мотивираме. Да, когато аз нямам желание, тя има и обратното.
Чуваме ли се? Вярвате ли в Бог? Какво? Вярвате ли в Бог? Да. Да. Преди може би малко повече вече. Не Аз знам. сега повече. Аз преди повече. Ако сте кралица на красотата, какво ще направите за обществото? Ще направим жените задължителен маникюр. Да няма жена без маникюр. Ти какво ще направиш? Ми същото. Какво ви отличава от другите? Че винаги сме в розово. Индивидуалността ни. Колекционирате ли нещо? Да, сега си колекционирам такива играчки от яйца Киндер. На царова. Нищо не колекционирам. Каква беше първата ви работа? Продавах вестници. И на вестник получавах 1 стотинка. Ами, на мен първата ми работа беше в магазинче за бързо хранене, така да кажа. Правеше палачинки. Да. Къде се виждате след 5 години? В някой салон. Да. Учите ми. Не. Да. Така да ние постоянно учим, но не уча в университет или училище. Аз се уча в университет педагогика. Но сега съм записала курсове, така че те се правят. Сега блиц въпроси. Котка или куче? Куче. Куче. Пари или любов? Пари. Любовта ще дойде. Любов. Давам или получавам? Давам. Получавам. Чай или кафе? Кафе. Чай. Екшън или анимационен филм? Анимационен филм. Дъщеря или син? Дъщеря. Пътуване или оставане у дома? Пътуване. Пътуване. Четене на книги или игра на игри? Четене на книги. Игра. Град или провинция? Провинция. Това е. Това беше от нас. Оставяме ви желаем лека вечер или прекрасен ден. Абонирайте се за нас, за да може да гледате растежа ни като цяло и ежедневието ни и всичко. Ще допълниш ли още нещо и ти? Абонирайте се, ако искате. Ох, стана доста като за първи влог и първо видео в YouTube. Напишете в коментарите какво може да подобрим. Да, напишете дали ви е харесало, дали ви е било интересно, какво Също искате какво да да снимаме. подобрим. Напишете ни какво да подобрим. Хубава според вечер, вас. лек ден, приятен апетит, когато го гледате. Довиждане. Целувки от нас и розов живот ви пожелаваме. Муа!